важен момент. В смисъл, аз взимам не просто някаква лента, аз взимам наследство. Наследство. Генетично, родово, културно наследство. Така, значи, взимането е осъзнаване на това, че го правиш. Ти не го взимаш от тук, но го намираш някъде изхвърлено. Разбираш ли? Няма значение. Още по-страшно, ти за това си толкова изплашен, че намираш го изхвърлено. И всъщност въобще не е за център, ти да. там. Взимаш го и аз трябва да го спася. На тебе това ти е мисията през цялото време. Ти затова си в този стрес, защото имам мисията да спася това. Никой не разбира, че то е ценно, но то е ценно. И остана на сцената, като седне Васко, може да си се разхожда малко. Васко също. Васко, тук нещо се случи с лентата, което беше хубаво всъщност. Ти откъде я взимаш? От келето и само ще развие. Значи просто ти не излизаш всичко. Обаче аз има една лента, която взимам и остана навън. Да, взимам две ленти, едната си имата другата някъде и остана навън просто. Няма да имаме наши. Просто няма да имаш предварително заявление. Аз не знам за първото. Да, аз имам две. Много да взимаш отвън. Не, две взимам от нея и една да взимам навън. Ще ми трябва да кажа. Кой си? После аз съм да малко ли? Не, за Тата зелена малко. Тя става тъмна. След това аз взимам от тук и новата преминавам с само другия вариант, като нази нещо, просто ще да самото начало да си е заредено от другата страна на шварга. И въобще стигане на Не се да я взела направо с теб. Взимайки, да не излизаш. Ти просто правиш един лек завой. Виждаш, че тук се случват тези случаи. Даже може да се обърнеш и да изчакаш. Не да седнат и ти да изложиш. Защото това влизане и излизане не става някакъв театър, който излиза. Имаше също един момент, в който кога минаваш тези много бабо, така минаваш, тук става Значи, имам такова много бавно излизане, когато четиримата се надвръщали там, преди евредематичната комбинация, влизам с това и си слагам рогите на главата и след това. Добре. И след това си излизам на другата страна. Този куфър е тук някакъв. Ето тук отзад. Не, Да, това е отзад. Точно. Значи, ти си така. И сега вместо тази пауза, бавно ги свали роките. Застаните тук. Много деликатно и бавно отвън сядаш. И ги слагаш ето към роки. И те ти се стават като крилца. Леко си обръщаш главата назад. Седиш, почти до края. И накрая ставаш, прибираш до главата и излизаш спокойно. Но не толкова бавно, колкото беше. Значи запълваме това с това. Трябва да се избегнат, особено обливаемо, моментите на т.е. в маниера на изпълнението, всякакъв вид, примерно аз си кажа лентата на рамото, макар и не ми е баш на рамото, ми е малко по-надолу и аз се занимавам с това да си намествам лентата, разбираш?
трябва до така степен да са ви премерени действията, че ви усещане на клетката, изтегляне, влизам под нея, може да е по-забавно, но то е едно. Защото защо говоря за рисуване, за японски графики? Той си топи четата и прави една линия. Той не прави ръц. Не прави напред-назад скица, пък след това да я отсветява, няма. Но тогава ще трябва да развием още това. Защо? Аз имам много. Защото аз се опитвам да вършам това, дето е развито отдолу. Ако тръгна да се ще трябва да е много. Просто прочетем нещо не по-добро. Ако го чуя, че е няма прочетем. Ние стана, че е въпрос на концентрация и на това да го изработим. Да, и крайна сметка. Сега това беше много добре. Щранга. Това на музиката е супер. И по същия начин трябва да си категоричен. Това е въпрос, като може би характерът, защото си много чувствителен, деликатен и в едни такива постоянни вътрешни колебания. Ти си такъв. Разбираш ли? Това изведнъж изгрява в простите неща. Много е ужасно човек да направи на сцената почти нищо. В простите неща се отваряме. Значи, когато Герето е тук, с това вече е сложено. Да ви също ви на глава да говориш за това или да ви. Сега говоря за момента, в който той взима това нещо. Да, значи се разбра. Значи така ти бяха в една толкова засупена позиция. Не сте си засупена. Ма няма да си ги засупваш. Ще си ги премериш. Това ти края. Премериш си ги и аз си знам. Ето това е изчислено. Взимането, стъпването. Трябва да гледам да ми е удобно. Разбираш ли това? Ако на теб не ти е удобно, аз също почвам да се притеснявам. Искам да ти е удобно на тебе да си. Това е единственото, което правя в този момент. Преминавам други действия. То също единствено. Взимам известно покачване на време. Васко много добре. Васко, той е толкова благотворен. Не знам, защото баща ще ставаш по-стара, не знам. Просто няма да ти вежда тук като две дете с глава вежда така. Нали, тайник и самата отговорност. Всичко е. Значи, представете си чайна церемония. Има изписани много неща за чайната церемония. Това е ритуал. Действията, начинът, по който се сервира. Да не говорим, че всичко трябва да е много чисто. Тя е вид медитация, в която винаги, когато трябва да прави чайна церемония, не знам ли го знаете това, той слага на стената едно строително на японски мисъл. Примерно цъфтята цъфтят, природата намира. Да. На стената. И всъщност чайната церемония е разсъждение върху това нещо, което той го обърнал на оризовия смисъл да свиди. Значи с тази прецизност, която ще се сипва чая, бърка се, пие се, оставя се. Тя е хем педагогичност, хем някаква съвършена лекота, защото това е отработено в хилядите години. И
Това искам така да изглежда. Толкова примерно, толкова точно. Имаме да очистим музикално, защото ще гледа музикална публика, те са тончето там, но аз не мисля, че тук става въпрос за това ти буквално разчитане на тонове и ноти, а на усещане на музиката, на течението и нали за това лицата на реки, защото така се става и на български. това остава в Белгия. Тук са го обмислили територия на желание. Територия на желание. Сега, там, където имаме драма, двете женски слова трябва да станат по-драматични. Тоест, изведнъж това е принципа на контраст, както примерно всичко е било в светло-жълто, пляса на червеното това. Разбирате ли, за такъв вид абстракция става въпрос. Както всичко е било така, и изведнъж остава и започва някакви страхотни неща, които се излъчват от мене драматично. Но това също е при мен. Значи, като говоря за емоции, знам какво имам предвид. Те са същите точно се правят характири. Това е примерно точно така, че да не остане жив. Разбирате ли? Стефи е... Не, аз просто не правя големи засечки. Забравих Диксото, за твоите линии бяха приготвени от Вероки Диксо. Сега, за твоите линии. Трябваше да пробваме на... Да, значи тая лента, даже си мисля, макар че ще е много проблемно, просто като е фаниш, то ще е финално да се вече. Като почнеш да танцуваш, това да бъде наистина лентата да фрачи и да се развява, и да се разкрива, и да се такова навсякъде. Аз се обаче се сетих как се да вече. Бяхме говорили още. Нищо, просто не е това, беше така страшно. Но там мисля, че... Защото аз много страшно се надъках, приках. Да, не си падала.